Здравейте, скъпи приятели! Таня Иванова съм от счетоводна къща MBD и искам да разисквам една интересна тема, която обаче не касае страшно много предприятия и много фирми. Тя касае за около 600 такива на българския пазар, но е много интересна с рефлексията, която ще даде тази промяна в закона за приходите, които би следвало да влезат в нашата национална хазна. Значи, ще се опитам кратичко да коментирам една обширна тема, която е направена в Закона за корпоративно подоходно облагане и която касае допълнително облагане до 15% на печалбата на предприятията, които са част от многонационални предприятия и компании и големи такива национални. Тоест, това са предприятия, които имат до 750 милиона евро обороти в рамките на две от последните 4 години или приравнени такива към българска валута. С тази промяна се фиксират 3 нови данъчни понятия. На първо място имаме нов обект на облагане. Това са многонационалните и големите национални групи предприятия. Това е на първо място. Второ, имаме нов вид данък. Това е допълнителен данък и национален допълнителен данък. И на трето място оказваме какво облагаме. Облагаме техните допълнителни свръхпечалби. Тази промяна, която е в сила от 1 януари 2024 година, има за цел да транспонира европейското законодателство, т.е. едно изменение, което е въведено от съвета на 15 декември 2022 съобразно нашия закон за корпоративното подоходно облагане, с което искат да се постигне един такъв минимален праг на облагане, който да е до 15% за всички такива субекти. Каква е целта, която е наложила това допълнително облагане на тези предприятия и големи групи компании? Първото, което е целта, е да се направи едно глобализиране на данъка, защото една голяма част от тези големи предприятия прехвърлят своите печалби фиктивно или действително в държави, които имат много по-нисък процент на облагане с данъци, каквато и България. В България корпоративният данък е 10%. С въвеждането на тази концепция за въвеждане на минимален глобален данък на тези многонационални големи предприятия се целят две цели. Първо, от една страна, тези многонационални компании, независимо къде се намират, в коя страна са изнесли дейността си, ще се облагат поне с тези 15% данък, който ще плащат върху размера на печалбата си. И то на местото, където всъщност те извършват своята дейност. И от друга страна, страните, които са въвели по-нисък данък корпоративен, ще могат с този допълнителен данък да вкарат в своите бюджети едни допълнителни пари от печалбите на тези компании. Естествено, и тук има някои изключения. Кои такива големи компании са с изключение за такова облагане? Това са големи национални компании, които са свързани с нестопанска цел, пенсионни фондове, допълнителни такива национални компании, които са с международно значение и други, но те са точно и ясно упоменати в тази част на закона. И както казах все пак, да обобщя накрая. Тази промяна не касае много такива компании в България, пак уточнявам, те са около 600. Но си представете какъв ефект ще има за нашия бюджет, когато тези компании платят този данък свръхпечалба. Би следвало нашия живот рязко да се подобри. И не на последно място, но последно в моята тема е изменението, което имаме в Закона за общественото осигуряване. Считано от 1 януари 2024 година минималният размер на работната заплата става 933 лева. А това означава, че почасовата ставка става 5,58. Естествено, тази промяна влияе и върху промяната на самоосигуряващите се лица. Същите те, ако преди плащаха осигуровки върху 780 лева, отчитано от 1 януари, те плащат върху минимален размер 933 и максимален размер 3750 лева. Друга промяна е, че считано от 1 януари 2024 година се променя
броя дни, които следва да обезщети работодателя. Преди работодателя плаща първите 3 дни, а сега, считано от 1 януари, плаща само 2 дни от болничните. А максималният размер на обезщетението за безработица става 107 лева и 44 стотинки. Надявам се, че бях полезна и с тази тема. Желая ви всичко най-добро, до нови срещи и до скоро!